В TXSMP вече бяха минали месеци, откакто аз бях осъден на заточение за 4 години. Вече се бях примирил да живея в палатка на километри от главния сървър и бях изгубил всякакви надежди за това капана да проработи. Но изведнъж се случи това. Чакай малко. Мисля, че тук има някой. О, да. И всеки момент великият ми план ще проработи. Окей, май говорих ту сум. Мухахаха, кой падна току-що в моя капан? Хелна. Да, сега пише тези няколко. Чакай малко, кой си ти бе? Ти не си Теди. Ама той он е, чакай, он е престъпник. Той е червена, броня, той е. Не знам какво имаш предвид под престъпник, обаче единствената ми цел беше да хвана Теди тук, ти не си Теди, но предполагам, че го познаваш, нали така? Теди Кекса? Да, същия. Като цяло, преди месец той ме изгони от главния сървър, защото според него аз съм активирал капсулата и това, което искам да му докаже е, че съм невинен и че друг е активирал капсулата през цялото време. Така, виж какво, имам една малка мисийка за тебе. Понеже познаваш Теди, сигурно знаеш къде е капсулата, просто искам от тебе да вземеш тези две камери в твоя инвентар и една от тях да сложиш в капсулата и да мога да докажа на Теди, че не съм аз и най-сетне да мога да се върна в главния сървър. Обаче другата от тях трябва да е в твоя инвентар, за да мога да видя, че не ме мамиш и не правиш случайно някакви неща. И ако се опиташ в момента да избягаш от капана, не можеш, защото, както виждаш, не можеш да чупиш блокове, не можеш да правиш повечето неща, които можеш по принцип да правиш, защото този капан не е обикновен капан, а е бил направен от един от най-умните имигранти в този сървър. Както и да е, това не е от значение, но ти си принуден да правиш какво ти кажеш, защото иначе ще стоиш в този капан за винаги. И сега какво искам да сложа камера в една капсула, да видиш кой прави пакости и аз просто това казвам. Ние да не сме тук 90-та година, бе. Бих направил всичко само и само да се върна там и да докажа, че съм невинен. И другото нещо, което искам да направя, че просто да си до Теди с тази камера, за да мога да виждам какви неща той прави, защото е много важно той да оцелее. Защото знам, че в този сървър се случват някакви много особени неща, които в принцип никъде другаде не се случват и е много възможно Теди да умре, ако е без моята помощ. Така че трябва да си до него във всички условия. Просто направи това, което аз ти поръчах и убеждавам, за това също ще бъде за твое добро. Защото ако не разберем кой е слагал тия неща в капсулата и кой я е активирал през цялото това време, той човек ще продължи да я активира и Теди никога няма да разбере кой той. И най-накрая аз съм чел в един дневник си, че тая капсула прави някакви просто много странни неща и може да унищожи целия сървър. Така че това, което правиш в момента, не е само защото аз ти казвам да го правиш, това е за твое добро и за добро на всички останали в сървъра. Не знам кой си ти, всъщност имам чувството, че те познавам от някаква друга галактика, но това е друг въпрос. Но това, което правиш ти, ще спаси и тебе, ще спаси и Теди, ще спаси всички други рандом хора, които попаднаха в този свят някакси. Така че нищо няма да изгубиш, като го направиш. Затова просто вече можеш да излизаш от тука. Дай ми запалка. Ако ми дадеш запалка, ще изляза. Добре, знаеш ли какво? Просто мръдни си от тука. Отиди някъде натам. Аз отлично не знам какво да направя за този случай. Защото вече съм си подготвил. Мамка му, това не може да щуби едни решетки. Явно ще трябва да го направим с ръка. Окей, аз още не мога купане, значи ще да го изкопам. Дай ми кирката. После ме връщаш иначе такива на място. Да, със сигурност съм убеден, че можеш да го направиш. Ето, вече си свободен. Все пак съм най-добър приятел на този сървър.
Ами не съм много сигурен дали си, обаче ето ти кирката и на добър път. Ох, колко е хубав живота, когато мога да манипулирам всяко 7 годишно, когато си поискам благодарение на този капан. Здрасти, явно се върна. Интересно какво искаш от мен. Отново. Не съм на 7. И аз може да изгледам на така, ама в крайна сметка аз не го правя, защото искам да го изтено, защото искам и нещо такова, аз го правя, защото е по-хубаво да разберем кой наистина е виновен за това нещо. Аз не сигурен, че он е печелил на музики, той печата, знаеш как спечели, знаеш как спечели болта. Чакай, искаш да кажеш, че Минг какво е правил този човек? Ами, той си изгонен, не знае, че беше изгонен и сега сметка не знае какво се е случило. И става такова. Казвате вече кмет. Кмет? Това не съм го чувал до сега. Че имам хора, това е наш кмет е и такова. И в крайна сметка знаеш как спечели. Как? Ами той не спечели по нормалния начин с болтовете. Той спечели, защото имаше някакви шибани маймуни. И той вика, че маймуните са хора и те го и вика, че всичките са гласували за... Той не мога да говоря. И вика, че всичките са гласували за него и затова спечели болта. Гати, това трябва да е нещо много корумпирано просто. Както и да е, много не ме интересува кой е кмета, но ако той е човека, който е активирал капсулата през цялото време, ще си има проблеми. И според тебе кой точно той е бил? Кой да е? Няма кой той. По принцип, възможно е да е той, защото когато бяхме в съда там с Дедака, той сякаш се държеше прекалено подозрително. Той беше човека, който искаше да ме изгони, но все още не мога да го докажа. До момента, в който мога да го докажа, аз просто няма как да кажа, че е бил той. Според мен е доста вероятно да е бил той, но трябва да го докажа някакси. Именно заради това имам нужда от твоята помощ. Без тебе всичко от това е невъзможно да го направя. Разбрахме. Отивам, слагам тъпите камери и след това и ще такова. Да, и не смей да казваш на Теди какво сме правили заедно. Окей, печелето избяга. Аз малко ще си поспя. Къде съм, бе? Защо съм тук? Не трябваше ли да се събудя там? Както и да е. Ще се погледя на той дърво, да погледам хубавата гледка. Мафъга човек. Последния път, като бях в той море, ходих там до уния кораби. Да. Не смятам никога повече да ходя там. Каква хубава гледка. Небето, съседния остров, онзи портал в далечината. Наистина това място, на което ми заточиха, е всъщност толкова хубаво. Даже не съжалявам, че бях заточен тук. Тук има някакъв рандом маняк на Сал. Слънцето блести, живота е хубав. Какво? Кой има стреля? Кой има стреля? Леле, човек, най-сетне съм напоръкнал Сал за малко да се отдавя тук. Кой има бутна, бе? Кой въобще има бутна? И какво е той нещо? Това нещо, когато бях тук последно, дори не съм го виждал. Какво е това? Това не ми изглежда много добре. Какво въобще трябва да е това, човек? Изглежда като някаква тръба, обаче дори не се вижда края. Аз дали дори трябва да ходя навътре. Не знам, трябва някакси да се снабдя с гир, че да мога да вляза вътре. И просто да се надявам да не ми се случи нещо.
Човек, какво беше това, бе? Тук още един такъв насал. Хелна, пак някой ме стреля. Виждам дали бро. И в следващите няколко секунди ти ще бъдеш мъртъв. Някакви последни думи? Не? Добре тогава. Подготви се да умреш. И след като се спрях на близкия бряг, за да събера дърво, си върнах в палатката ми, защото там бях оставил две от най-ценните ми неща. Моята Death кирка и Death брадва. И ето ги и те. Но какви са тези други неща? Тук виждам, че някой ме оставил ябълки. Но тези неща за сигурност не съм ги оставил аз. И друго също, тук има някаква броня. Нямам си идея кой си оставил броня тук, това също не съм бил аз. Но все пак, независимо, че тази червената броня е по-слаба от Netherite бронята, аз предпочитам да нося нея. Защото тя беше единственото, което ми напомняше за добрите стари дни, когато все още живях в главния сървър, заедно с всички други негови обитатели. И след като събрах всички тези ресурси, най-сетне бях готов да си върна в тръбите и да разгледам до края, докъде водят. Човек, не съм много сигурен дали трябва да влизам тука. Еми, знаеш ли какво? О! Това пусна вода, това не го очаква между другото. Не знаех, че мога да наведя тръбите. Даже кой ги е строил тия тръби, защо са ги строили точно към там, където живея аз? Не можеха ли просто да ги свържат към някакво друго езеро? Защо точно там, където съм аз? Винаги на мен ми се случват тия неща, бе, брат. И така, аз потеглих по тръбите. Оказа се, че по-рано аз бая ги подцених, като си мислих, че ще бъдат много по-малки, отколкото всъщност бяха. И също, оказа се, че вместо обикновена канализационна система, те бяха цели тунели, които правителството използваше за да шпионира хората. И така, аз продължих да пътешествам през тръбите, когато изведнъж попаднах на това. Чакай, почти съм сигурен, че тук видях нещо. Това със сигурност не е бил вятъра. Тук верно има нещо. Чай, какво е? О, мъга врата! А вътре какво ли има? What? Какво? Не, човек, няма шанс. Аз в момента снувам. Няма как да ми кажеш, че в момента току-що намери някакъв безплатен лут, който някой идиот е оставил в тръбата. Не, това е невъзможно. Леле, гледай колко много дълги пръчки има тука и колко много топки. Леле, всички неща са за мен, брат. Всички дълги пръчки, всички топки са за мен. Който е оставил всички тия неща тука, не знам за тебе, брат, забравил си топките или какво, ама не трябва да си ги оставяш там, където всеки може да ти ги вземе. За щастие обаче, това не беше единствената стая пълна с лут. В тръбите имаше още доста такива, в които намерих доста опи неща, като например поушенки, кристали, обсидиан, лава и така нататък. И сигурно си мислите, че нещата ще продължат така до края на тръбата, но не, защото канализационната система имаше други планове.
О, чакай малко. Тук тръбата е напълно щупена. О, тъмно, крипи, крипи. Значи ако падна тук съм свършен. Затова внимателно си взех лодката и се запътих към другия край на тръбата, старайки се... Абе, що не мога да говоря, бе? Старайки се да не падна. И тук, както виждате, за малко паднах, но добре, че имаш вода, която да ме спаси. Леле, мали братлинци. Аз току-що направих гати голямата глупост. Наистина, трябва да се науча повече да ни правят тия простотии и да се науча actually да играя играта както трябва. Защото току-що за малко ще да падна в тази пещера. Леле, тук да вижда пещерата. Якобс. Имаджин колко яко е да бътуваш просто и така през тръбата и да гледаш пещерата около тебе. И всички ти изроди дет живеят вътре. Че насам има тръба, знаете какво? Та къде да отида всъщност, чат? Всъщност знаете ли какво? Ще питам Свети Крален. Еми да там ще се ходи явно. Съдбата така е решила. И вие няма какво да направите, малки броскита, скил ишу. О, така да дали тук ще може върти. Ей, дай богу! Ама, всъщност аз замислям къде ще пъкам всички тия ресурси. Защото инвентара ми за сигурност няма ще стигне. Ей, тук има... Кво? Jump Boost. Абе, между другото, кой ползва Jump Boost голяма за 2026 човеченци? Аз не виждам нито една причина, поради която тия неща тук ще ми са полезни. Както иде. Какво ли има в другата бъчва? Има Healing Potion. Това вече ще е полезно, да. Ама много ми е интересно, понеже вече имам толкова много неща в инвентара, ако дори намеря още няколко бъчви с някакви супер стакнати неща, то къде ще ги сложа? В газали трябва да си ги навра. Защото в инвентара ми вече със сигурност няма никакво място. Трябва някакси да намеря начин да си сложа нещата някъде. Да имах някакъв бъндъл или шълкари, ейто ще ми бъде полезно. О, врата. Дай Боже да има нещо. Като шълкър. О, шълкари! Омага, човек, хляб! Мечтата ми се сбъдна! О, шълкър! О, брат, Лензе, ей, това вече променя всичко. Тук буквално ще мога да тикам всичко, ще обиря целите тръби, брат, ще бъда богат за винаги. Ще бъда богат. Че даже ги виждам за... Даже и за брак ще има неща, човеченци. Yes, бе! Ма ще взема още няколко, че за сигурност един няма е достатъчен. Даже 3, 4, 5, 6, 7. Абе, каква е тази слебарка, бе? Постоянно има нещо, де се опитва да ме убие. Умри малко, братленци. Да, сега мисля, че някакво друго да слагам тук. Но сега аз трябва да си върна назад и да обера всички останали неща, за да не ми свършат ресурсите никога и да бъда богат за винаги. Брат, аз от тия тръби, ако ни изляза стакнат, не знам за какво въобще съм влизал. Да, тук съм гледал. Ма да си вземам обсидиан шедучи ще ми трябва за кристалите. И много такива почники, това сигурно ще ми трябва за напреди.
Но той път да ни падам тук в чупената тръба, че наистина ще полудея, ако това стане отново. Долу кой знае какви диди блъдове има. Да, тук както винаги няма нищо. Не знам защо въобще погледнах тук. И след като събрах всички останали неща и успешно ги ограбих в моите шълкари, беше време да се върна до мястото, откъдето тръгнах. И да видя какво имаше нагоре по тази тръба. О, тризъбци! Тризъбци, брат, и те са с стриптайц. А знаете ли това какво значи? Това значи, че мога да пътувам по тръбите много по-лесно, даже няма да ми трябва лодка. Ей, той вече е давал човеченци. И след като огледах наоколо и видях, че няма никой наблизо, реших, че най-сетне е време да потегля нагоре по тръбата. Но това, което видях, ме шокира. Защото постройката, в която се бях озвал, беше затвора. Затвора, въпреки че беше построен по много китайски начин и дори не приличаше на затвор, беше една доста особена постройка в TXMP, в която със сигурност можех да намеря много информация за това, което ми трябваше. Но за всеки случай, за да ни вземат от някъде да влязат някакви диди блъдове и да ме дидълнат, аз запуших всички възможни входове на затвора. А добре, мисля, че запуших всичко вече, със сигурност няма как да влезе някой хулиган тук, така че съм в безопасност. Нали така? Чакай малко. Кой тук? Той ми се вижда познат. О, мага! Брак! Това ли ти ли си, бе? Къде беше през цялото това време, бе? Аз последно като оставих в този сервер, какво си правил, бе? Как си попаднал в затвор? Имам много въпроси, просто моля ти се, кажи ми. Дай ми отговори. Господин Буре, аз отново бях хванат. Не разбирам защо точно на мен се случва. Само на мен. Винаги на мен. Първо бях хванат от Харак и неговите хора. След това от моряците. А сега и от тези хора, които дори не познавам. Наистина. Единствено, за което исках беше да видя моите приятели отново. Брак, разбирам те. Много добре разбирам това, което изпитваш, но и на мен в момента не ми е лесно. И аз се нуждая от тебе, колкото ти се нуждаеш от мене. Затова аз ти обещавам, че един ден ще ти закарам на място, на което вече ще бъдеш свободен. Никой повече няма да ти хване. Господин Буре, аз съм ти благодарен, че искаш да направиш това за мене. Но ти уверявам, просто е безмислено да продължаваш да пробваш. Единственото, за което ме използват хората е да ме отричат. Никога няма да видя моите братя. Никога няма да срещна отново. Даже, какъв е смисъл да продължавам да живея? Абе, знаеш ли какво? Щеш ли не щеш, и двамата ще излезем от тука. И аз ще си издържа на думата, защото бурето никога не лъжи. Хайде, брак, време е да си махаме от тук. Да, брак, да. Трябва по-скоро да се махнем от тука. Наистина не искам повече да изчезваш. Всеки път, когато изчезнеш, нещо ти се случва и някой те отвлича. Не трябва това повече да се случва. О, Night Vision Potion Key. Това преди имам чувство, че го нямаше тук. Или не съм проверил в тая бъчва преди, или просто някой е бил в тръбата. Някой е в тръбата в момента и сигурно ме гледа. Чува всичко, което аз казвам и зарежда бъчвите. О, хелна! Наистина се надявам да не е второто. Най-вероятно просто съм аутист и не съм видял, че тези неща са тук. Виж какво, брак, сега ще направим една работа, защото искам аз лично да отида да експлорна тръбата напреди.
искам да видя какво има там. Затова сега временно тебе ще те оставя в тая дупка. Ей тука. Защото закопая в стената така, че никой да не може да те намери. Който и да мине през тръбата, никой няма да те намери, освен ако някой не ме следи в момента, в който съм наистина. Почти съм убеден, че това няма как да се случва в момента. Никой не ме следи. Така че, брак, сега те вкарам тук, обещавам ти, че нищо лошо няма да ти се случи. Просто ще ме няма за 5 минути. Ще бъде още малко трудничета. О, де, брак, моля ти се, не умирай, бъди жив, бъди силен. О, слава богу, ти си жив. Добре, сега, ако може, ни почвай пак да се душиш в тавана. Бъди така любезен. Не, брак, спри, бъди жив, дишай, момче. Окей. За малко се оплаших, че наистина ще умреш и ще му изоставиш. Добре, брак, виж, ще ти оставя тука и след това ще се върна тука. Точно на мястото, на което те оставих. И когато си върна тука, ще ти освободя и ще те закарам на място, на което със сигурност вече никой никога няма да може да те намери и ще можеш да живееш спокоен и мирен живот. Наистина. Обещавам ти. Заклевам ти се във всичко, което притежавам в момента. И всеки човек, когото познавам. Наистина, брак. Много скоро ти ще бъдеш свободен. Ще ти върна при твоя брат Мастър Фуш. Ще ти върна в неговото село. Буквално. Знам къде се намира. Бил съм там много пъти. Ще ти закарам там. И вече там със сигурност никой няма да дойде. И най-сетне ще можеш да се срещнеш с твоите приятели. Айде, чао. Чао, брак. Аз се запътих към края на тръбата, мислейки си, че там ще има само още няколко лоутрумчета. Но това, което видях там, беше нещо, което беше много повече от това. И само ако знаех, никога нямаше да вляза там. Каквото и кметство нагоре. Значи ще ми кажеш, че тръбите водят от кметството до затвора, че и чак до там, къде живея аз. Добре, actually, кой ще си изгубил времето да прави тези неща? Сигурно някой се опитва да ме шпионира, но кой е той? Чакай, какво? Човече, тази стая е масивна! Такова нещо никой не съм виждал досега! Майко миличка, това нещо наистина е прекалено огромно. Пред очите ми се беше разкрила стая. Такава, каквато никога не съм виждал досега. И тя най-вероятно беше резервоар на тази тръба. Юху! Махай са. Чакай малко. Тук да не видях да пише. What? Не, аз сънувам. Аз actually сънувам. Няма как тук да са оставили просто така супер много диаманти, нали? Диамантите на Минк 100% легални. Не! И ще ми кажеш, че това го има и в трите бъчви. Стотици стакове диамантини блокове. Мале, братленци, няма как да ми кажеш, че сега просто ще мога да взема всичко от това за безплатно, нали така? Няма как това да е безплатно просто. Не. Майко миличка, братленци, това са прекалено много диаманти. 7 диаманти сигурно ще могат да купят целият главен сървър. Не, ти си лут. Ти actually си лут. Ние с брак ще сме богати за винаги. Леле! Не, кой actually си оставя диамантите на такова място? Буквално просто трябва от кметството да дойдеш надолу и ще видиш тук всички диаманти
На който иде това, всъщност на Минг. Да, този човек го познавам, но защо ще се скри диаманти точно под кметството, където може буквално всеки да отиде и да ги вземе? Не разбирам. Със сигурност трябва да има някаква ловка тук. Няма как цяло това нещо сега да ми го дава безплатно. Майко, аз имам толкова много диаманти, че дори половината, ако ги изхвърля във Войда, пак ще имам предостатъчно за целия ми живот. В момента се чувствам като мистер Беаст. Буквално. Но точно тогава разбрах, че наистина съм бил прав. Диамантите не бяха безплатни. О, хелна, братлиците! О, хелна! Трябва да се махам от тука. Трябва да се махам от тука. Колко се може по-скоро. Това беше зле.